Тихо. Как му кажеш такова нещо? Това са глупости. Ти мълчи. Няма Това да са мълча. пълни глупости. Как може да правите това нещо? И тогава що дойде? За да млъкнете. 2 години вече забравих. 2 години минаха. Забравих. Оф, добре, че си тръгнаха, че направим и писна след тук. Това за мен са пълни глупости. Какво от това нещо, бе? Какво от това нещо? Сега ще идем от Пеца и ще й кажем какви са тия глупости, те ги правят. Да, защо прави тези простотии? Не знам, да не уважи така дъщеря си. Еми, Хайде бързо да вървим. че какво правиш тук? Що си има? Ма къде тръгна? Стига! Какво правите? Какво става тук? Най-горе на тъпата ви майка да не ме закача. Я не ме обижай, ма